Ето, вижте. А кажи по-лай. Какво става YouTube? Аз имам. Е! Ами след малко ще слагаме рез. Виж, Пепси, по-добре сложи рез, защото някакви нобове чупят само това. После. Да. После. После. После хостера ще сложи. Аз знам командата. Някой е написано за клипа. Връщане. С връщане. Мари. Вижте ни холма с Пепси. Чакайте. Питай пак. Казах да, Ари, идвай да събим, че изпих пошен. Искаш ли пошенки? Окей. Аз му дадох. Ари, идвай. Ооо! Човек! Чакай, спрете боя за малко, спрете. Не спираме. Продължаваме. Не участвам в боя, чухте ли? Не участвам. Вие сте. Щях да умра. Ех. Чакайте, таймсет. Но. Омага, фаних си меча. Кой искаш, бе? Паяч. Крипър, човек. Не, няма. Има антикрипър. Скоро може да излезем от тази вода. Хоп. Аз ще излезна. Няма да дойда. Я дай с малко. Махай се, бе! Не. Не, той не е хак, да знаеш. Убивал съм го с един удар. Ами да, защото ти се шаркне с 3200 и колко би. Мистер Драгън! Ела ми, бе! Ами! Не, мистер Драгън, бе. Мистер Драгън ми ги даде иначе. От ти почна. Защото от моя страна. Атка, браво, после. Омага. Ари, бе, ела навънка, че ма дразни да вода. Човек, иначе... Не! Ари, махай се, пете. Ами, и аз не знам. Трябва да май го направи. Не ме интересува. Арста е. Мистер Драгън го... Върни. Тра-ла-ла-ла-ла. Стоп. Ари, повече на такивам.
Какво означава това LARP екип? Абе, не. Ларп екип трябва да го изтрием. Внимание го да. Пепси! Кажи. Искате ли аз, мистер Драгън и ти да направим един Hunger Games Не. или Hide and Seek? Ох! Как бе? Човек, виж какъв. Аре, стига, бе! Пак ли те уби Драгън? Какво да направя? Сам си. Трябва да има хора на първо и в 7 или 9 часа. Него! Зави... Самолятиме! Защото съобразяваме и с другите сървъри, има евенти. Него е! Него е! Не мога, ще ме бамнат. Бъркаш, момиче. Няма! Ще се побъркаш направо, бе. Изключвай. Изключвай. Айде.